Промени ли те по някакъв начин престоят на бето във въздуха? Променя ли те? Мен да. Мен не е променило. И може би не е толкова престоя, колкото всичките неща, които са ми се случвали, са ме променили. Предполагам, че и другите, които са летяли много, и които, мои приятели, които професионално се занимават с това, е невъзможно да не са ги променили критичните ситуации и нещата, които им са се случили. Започваш ли да гледаш живота по друг начин? Ами, точно обратното на това, което някой казва, че след като е имал някаква такава смъртна опасност и след това е започнал много повече да се радва на живота, много повече да цени моментите, при мен случва точно обратно. Аз го ценя по-малко. И други, с които от моите приятели, на които съм се случвали, казват същото. Ставаш по-малко чувствителен на темата живота. В предварителния разговор каза, че жените процентно са повече от мъжете, които искат да летят. Да, жените са повече във всички държави, където съм летял. И това показва, че мъжете са по-страхливи от жените. Жените се доверяват на инструктора, докато мъжете до последно се страхуват. И даже и след като излетят, жените вече са щастливи и се радват на полета, докато мъжете продължават да се страхуват. И те вече са щастливи след като кацнат. Кое провокира любопитството и интересът ти към летането? Има ли някаква история около това, някаква случка, нещо, което ти е направило впечатление и което е така запалило желанието ти да се... Всъщност няма такова нещо. Спонтанно се е появило преди години. Даже аз си мислех, че за първи път, като видях парапланери, аз живях в Швейцария по това време. За кратко и там видях парапланерите. И даже първият път, като ги видях, си помислих, че аз не бих летнал. Не бих се издигнал толкова високо, защото ми се виждаше много страшно. А и не можах да ги разгледам отблизо как изглеждат. След това, като се прибрах в България, на Витоша видях. Бях на ски и точно пред мен кацнаха две момичета с парапланери и разгледах конструкцията от какво са направени и си викам, брей, тя е направена от някакви въженца и плат, как ли лети това, приличаше на парашут. И така, това ми беше първото впечатление от парапланерите. И след това си помислих, че няма да изле да опитам. Обаче да речем един пробен да видя как ще ми се отрази. Намерих в интернет едно училище в София, което предлагаше обучение. Отидох там, разгледах ги и така направих първия полет. Обаче първия полет се прави отново ниско. Просто толкова ниско баирче, че не може да се разбере въобще същността на летенето и след това какво те очаква, като отидеш на високо, защото разликата е драстична след това. В началото отсъства страха, да речем. Има го, но е малко, защото не е високо. И ти като си на ниско, ще подлитнеш 20 на метра и какво е това? Обаче след това, като започнеш курса и постепенно като почне да се увеличава височината, да речем, и трябва да излетиш от Витоша или тук от Сопот, като отидеш за първи път на мястото за излитане, вече височината ти действа много респектиращо. Защото парапланеризма не изисква физическа сила, не изисква мускули, но изисква психика. Психиката е основното нещо. И който не може да преодолее страха, а страха ще го има винаги, в началото поне. И дълго време, месеци наред, може би една-две години, страха ще го има. И всеки път се налага да го преодоляваш. Като си имаш твоята мотивация, не мислиш за страха, не го допускаш да ти обсебва мозъка. И така полет след полет, и по-далече, и по-дълго време се лети. И организма започва да свиква с височината. И като свикне вече с височината, и паралелно с това се развиват някои техники и умения за контролиране на парапланера, което не е сложно. Също така трябва да се знае много метеорология. Метеорологията е основното нещо при летенето, за да може да се прелетат големи разстояния. Защото парапланеризма не е да излетиш от върха и да кацнеш тук долу на поляната, това е за начинаещите. Напредналите могат да прелетат 100 км, 200 км, 300 км. За да ги прелетиш тия километри, са ти нужни знания по метеорология. И то не е някакви повърхностни само, а по-задълбочени. Ю-ху!
Разкажи ми за твоето прибиране от Сопот до София. От Сопот до София аз имам няколко прибирания с парапланера. Колко километра са? Това са около 100 км или 110 км. И други прелети, които съм правил от други места за излитане. Едното е близо до Кюстендил и съм ходил почти до Пловдив. А пък други мои приятели са прилитали в България над 300 км. И сега всеки иска да подобрява рекордите, нали? Когато един направи рекорд, нали, всички се радват и всички се питат, абе, дали не може да се подобри този рекорд? Дали не мога да го направя по-добре? Да. Аз примерно направих един такъв рекорд за височина преди години, само че използвах парамотор, който е един двигател, и се дигнах на 5700 метра. Предишният рекорд беше на 5500 или 5400, нещо такова. Какво е усещането? Ми няма кислород. Е, това е усещането. Като стигнеш на 5000 метра височина и започваш да получаваш хипоксия, се казва. Недостиг на кислород. И клетките не получават достатъчно кислород, защото то е вече около 50% по-малко, отколкото е на Земята. И всичко в организма започва да страда. И ако продължи достатъчно дълго, нали, ще се получи колабиране. А защо го правиш? И аз сега не знам за какво го направих тогава. Отначало ми беше интересно дали ще мога да го подобря. Може би и подтикван от суета, разбира се, като всички. Направих първи опит да се дигна до 4000 метра. След известно време се дигнах до 4500 метра. И започнах да търся ден, в който метеорологичните условия ще са на такава височина ще са подходящи. Защото обикновено толкова високо ветровете са много силни. И трябва да се направи проучване. И аз започнах да правя проучвания дни напред, седмици напред. И избрах деня, в който може би, нали, ще бъде подходящ. Приготвих се преди това с много дрехи, скиорски екип си облеках всичко. Приготвих си двигателя и отидох, излетях и за около, може би, 40-50 минути успях да достигна до около 5000 метра височина, което е много високо. В този ден беше синьо небе, нямаше облаци и всичко се виждаше, все едно летиш в самолет и гледаш надолу. Даже хоризонта леко ти се изкривява от височината. Обаче на 5000 метра усетих, че започва да ми изтръпват, примерно, пръстите на ръцете, краката. Това е всичко заради липсата на кислород. Но реших да продължа, защото знах, че предишният рекорд е 5500 и че трябва да достигне поне до 5600. И лека по лека двигателът също страдаше, защото и той няма. Вече му се нарушава там баланса на горивната смес. И той няма кислород. И сега един от двамата, или аз, или двигател, първ щеше да угасне. И тук в случая, като стигнах на 5700, двигател угасна. И след като угасна, аз мога да продължа да си лета само с парапланера, защото крилото, което използвам, е същото като за безмоторно летене. И от тая височина летях и бях прелетял около 30 км. Само на глайд, на планиране и стигнах там, откъдето бях излетял. Ей така. Така приключи. Как реши да превърнеш парапланеризма от хоби в професия? Това стана постепенно. Даже не съм си го мислил в началото. 5-6 години бях летял за удоволствие само като хоби, но много редовно. Тогава участвахме на състезания. Беше горе-долу началото на парапланеризма в България. Аз имах приятели, които бяха инструктори, други, които возиха пасажери, които искат да летат с тандеми, но на мен тогава някакси това ми се струваше не чак толкова интересно.
особено инструкторството е такъв един много отговорен момент има. Защото когато излети твоя ученик и е във въздуха, ти имаш радиостанция, по която му казваш какво да прави. Обаче понякога той не прави това, което трябва да прави. Изплашват се хората. И ако някой се контузи или отива към контузване, ти не можеш да му помогнеш. Докато когато аз лета и съм поставил пасажера пред мен, всичко зависи от мен. Аз мога да контролирам всичко. Аз мога да оправя почти всякакви критични ситуации, ако се случат. И затова си избрах тая професия, а не да обучавам. Също и обучавам от време на време, много рядко. И може би 2005 година започнах да лета с пасажери в България. След това се преместихме с мои приятели в Непал. Там летяхме 6-7 години. След това в Малайзия, в Китай и тук. И сега се улавям, че на мен почти не ми се лети като хоби, а постоянно лета с пасажери. И така, някой казва, че е много лошо, когато хобито ти се превърне в професия, а пък за мен е точно обратното. Аз мисля, че това е най-хубавото нещо, което може да се случи. Защото, нали, в неделя вечер всички си казват, леле, утре е понеделник, трябва да отивам на работа. Ти какво си казваш? А пък аз съм летял събота и неделя и съм се чувствал толкова щастлив. И ми се иска да лети в понеделник, обаче в понеделник обикновено няма пасажери, защото хората са на работа. И ние летим предимно събота и неделя тук в България. Когато летим в другите държави, там е по-различно. Каза, че е много важно да тренираш психиката си и това се случва по време на критични ситуации, които дори сам провокираш и предизвикваш. Би ли ни разказал повече за това, за твоята опитност? В какво така си се впускал, за да можеш да тренираш? Парапланерите, които са за индивидуално летене, са много по-опасни от парапланерите, които са за двама човека. Значи парапланера за двама човека е почти безопасен и почти никога нищо не може да се случи във въздуха. Той така е конструиран, той е голям и не може да се смачка просто е така. Докато другия парапланер, на който летат соло пилотите, дори и тия, които са за съвсем начинаещи, защото те са на нива. Първото ниво за начинаещи са най-стабилни, след това са по-нестабилни, но повече летат. Вече има за състезания, които летат много, но са много нестабилни. И тия парапланери много лесно могат, защото това е плат и върви. Той много лесно може да се смачка от турбуленците във въздуха. И соло крилата са много, много по-опасни от тия, които са двуместните парапланери. И когато денят е подходящ за летене, обикновено е турбулентен. Ако денят не е подходящ за летене, въздуха е спокоен, но не можеш да прелетиш до никъде. Ще излетиш отгоре и ще си кацнеш долу. Така че повечето хора, не повечето, почти всички, които искат да прелетят от някъде до някъде, избират подходящ ден. И този ден ще е турбулентен. Турбулентен, парапланера ще лети, ще се клатушка, ще подскача, от време на време ще се мачка. Но в повечето случаи не се случва нещо, което да премине в нещо много опасно. Но от време на време, при много турбулентни дни, или когато се лети по край такъв релеф, където се образуват ротори, едни такива завихрения, и те се смачкват парапланера. И това смачкване става за около половин секунда. Просто се казва пак. И както си е бил един красив профил, се превръща в една топка от плати конци и започва да пада. И според това колко е високо над земята, ще определи ти какво ще правиш. Ако си достатъчно високо, ще имаш няколко секунди, през които да погледнеш, да вземеш решение
и да почнеш да действаш да го оправяш. Обаче ако си ниско и няма да ги имаш тия секунди, трябва веднага на секундата да се отвори запасен парашут. За всеки парапланерист има резервен парашут под седалката. Обаче какво се случва, когато дойде критичната ситуация? Тя колкото и да е говорено за нея, колкото и парапланеристите да си я представят и да се готвят, тя винаги идва неочаквано. И винаги парапланеристите не са подготвени за нея. Щото става страшно бързо. И като стане толкова бързо, и знаеш, че между теб и земята разстоянието не е кой знае колко, и секундите, които трябват, няма да са ти достатъчни, защото може да ти трябват примерно 30 секунди да оправиш цялата тази бъркотия. Пък ти нямаш, ти ще паднеш след 10 минути, ще удари земята и тогава трябва да отвориш запасен парашут. И психиката, нашата психика, в критични ситуации преминава в режим на стрес. И нищо от това, което ние правим в нормалния си живот, не е същото. Нашите реакции не са същите. Всичко е различно. Някои хора започват панически и некоординирани движения. Други се парализират и не правят абсолютно нищо. Стоят един много малък процент от хората, може би 1% само, действат и правят това, което трябва. И когато се случи тая ситуация, често пъти някой, който е могъл да отвори този парашют и да се спаси, той не го е отворил. И след това, като го питат защо не го е отворил, той няма обяснение защо не го е отворил. Казва, не знам защо не го отвориш. Някои пък започват да дърпат каквото им падне и влошават ситуацията още повече. И затова летенето винаги съдържа такъв риск, че нещо може да се случи. И парапланериста трябва да е фокусиран в това да лети безопасно, да си подбира безопасни условия и така да си направи летенето безопасно. Защото ако не го направи безопасно, летенето може да е много опасно. Може да е смъртоносно опасно. И това се случва. Най-драматичната, най-рисковата ситуация, в която ти си попадал за твоя дългогодишен стаж във въздуха? Аз съм имал няколко ситуации. Аз съм отварял моя резервен парашут 5 пъти. За когато се стигне да се отвори резервния парашут, това е най-последната възможност за оцеляване. Това е нещото, което е най-последно. Къде се случи това? На различни места се случва. И в България, и в други държави се случва. И всъщност, последния път моя парашут не се отвори на петия ми случай. И тогава бяхме на едно нещо като авиошоу. Трябваше да забавляваме публиката по повод на някакъв фестивал. Трябваше да правим различни там трикове. И аз бях последен участник от всички. Беше вече края на деня. И на моя последен номер, всъщност парапланера ми се уплете. Аз почнах да падам. Отворих парашута. Парашута се уплете около парапланера и не се отвори. И така от около 200-300 метра паднах в езерото долу. Имаше ли мисъл в главата ти в този момент? Какво си мисли човек в такава ситуация? Със сигурност не е това, което говорят всички, че животът ти минавал като на филмова лента. Това могат да го кажат само хора, на които никога не са им се случвали такива ситуации. Нищо такова не се случва. Ти до последно, аз за другите не мога да кажа, аз до последно съм фокусиран в това какво трябва да направя. Кое е най-правилното в този момент? И тогава, когато моя парашут, очевидно, че аз нямаше да мога да го оправя от това, което се случи. И когато започнах да падам с едно въртеливо движение, аз се въртях с лицето към водата. А 2-3 седмици преди този случай, един друг парапланерист падна по същия начин и умря. И защото като се удариш с лицето и с дробовете, няма шанс да живееш. И тогава в последния момент аз се обърнах, за да се ударя с гърба, а на ние на гърба имаме такъв донапрянен протектор. И ударих водата с гърба. И това ме спаси, всъщност. Така че аз оцелях и станах такъв известен, оцелял от 200-300 метра падане.